febbre. Знаете кой съм? Аз съм пандата. И днес сте в с втори епизод. Виждате колко е часа и 19. Окей. Челенджа ми е да фана 3 покемона. След това всеки покемон, който хвана. Не, не мисля да е рок-н-рола. Рогенрола еволюира в Болдор. Добре. Не ме се цъка. Ще се видим в другата игра.